В рояка спомени свещени, де моят дух сега се губи. Все твоят образ въжделени, духът ми, майко, среща люби. Ти люлката ми се люляла, с песни жалостно упойни, над мен по цели нощи бдяла, през моите нощи безпокойни. Под твоето крило растял съм, наяквал съм под грижи мили, от твоята речи взор черпал съм, и радост, и духовни сили. Душата ми от теб научи да мрази, да обича страстно, от твоята душа засучи любов към всичко, тук прекрасно. Ти ме роди, но ти ми даде и светлото, що в тебе блещеше. Ти и човека в мен създаде, ти два пъти ми майка беше.